Един от въпросите, които често ми задавате е: мога ли да купя паркомясто или гараж с ипотека? А отговорът зависи от няколко неща. Първо, има значение дали паркомястото се продава заедно с имот или искаш да го придобиеш самостоятелно. Банките финансират само сделки за паркомясто в комбинация с имот. Второто, което има значение, е къде се намира това паркомясто. Ако е подземно, няма проблем, но ако е до сградата, като част от идеалните части на земята, така наречените надземни паркоместа, банките ще откажат финансиране. Третото, което е важно да провериш, е с какъв статут е паркомястото. Ако, например, е озаконено като склад, дори да е разчертано като паркомясто и е на етаж с други паркоместа и достъп с асансьор или платформа, банките не биха го включили в оценката и няма да го финансират. С гаражите е малко по-лесно. На пазара в момента има една банка, която би финансирала сделка с гараж на 85%. Дори когато го купувате отделно, а не в комбинация с апартамент. Ако планираш да придобиеш имот и искаш да го направиш при най-добрите условия, запази час за безплатна консултация с нас. Линкът ще откриеш в профила ни.